Енчев, на Златина Филипова и на целия екип е епично, защото Левски майче е единствения български герой, който не е опетнен и детрониран от трона на неговото бъдеще. В нашата памет, в нашите сърца и в нашата култура. Радвам се, че всички сте тук. Приятно ми е, че има и политици. Аз като бивш кандидат-депутат с удоволствие ще отбележа присъствието на господин Сергей Станишев, господин Михаил Миков. Вижте, когато говорим за Левски, няма леви, десни и средни. Има българи. Да се обичаме, защото цвета на културата е бял. Обичайте България, обичайте културата, обичайте Левски! Както се казва по стара актьорска традиция, да пожелаем на слука на целият актьорски състав и на това, което ще станем свидетели само след броени минути в зала 1 на НДК, защото Дякон Левски е епохално начало. Това ще накара всички ние да се чувстваме горди, че сме българи и да станем свидетели на нещо незабравимо. Нека си кажем на здраве, на добър час, колеги, и нека цяла България стане свидетели на този уникален български филм. Благодарим ви за вниманието. Нека да вдигнем чаши за успеха на филма и след малко ви очакваме в зала 1 на НДК. Go! Go!